149 години безсмъртие. Днес не е просто ден за спомен. Днес е ден на преклонение, на благодарност, на събуждане. Преди 149 години България загуби един от най-ярките си синове – Христо Ботев. Но тази загуба не бе край, а начало. Начало на свободата, на саможертвата, на българския дух, който не се предава. Ботев не е просто име в учебника. Той е пламък в сърцето на всеки, който обича родината си. Той е вик в стих, който разтърсва и до днес. Той е човек, превърнал се в символ. Писа с думи, които раняват, но будят. Воюва за сърце, което не познава страх. Остави след себе си не само поезия, а пример. Неговите последни стъпки не водеха към спасение, а към безсмъртие. Неговата смърт не е загуба. Тя е жертва, която ни даде бъдеще. Днес му дължим не само цвете пред паметник. Дължим му будно съзнание. Дължим му да помним, че свободата не се купува. Тя се извоюва. Всеки ден, с чест, с истина, с любов към България. То, с който падне в бой за свобода, той не умира. И Ботев не умря. Той е тук, в нас. Поклон, поете!